кажа нещо. Но какво ли е то? То е, че аз съм... Аз съм русалка. О, не! И аз съм русалка! Ето, виж, и аз съм русалка. О, не! Ти си русалка също! Видя ли? Ох! Здравей, здравей, Ридия, не искаш ли да вечериш у нас? Има мисо. Кифтета има ли? Кифтета, квапчета? Да. Има всичко. Майка ми каза да не се превръщаме в фулблади, защото е по-безопасно. А баща ми каза да му лапна пат. Не, превръщам се в фулблад. Не, Ридиан, къде отиде? Здравейте! Днес ще ви представим една популярна тема — компютърните игри. Но днешната младеж като нас прекарват много време пред компютъра, особено през лято, което е много тъп. Вместо да прекарват време с приятелите си, с гаджетата си. Навън, примерно, те стоят пред компютърите и това не трябва да е така според него. Да, и според него така. И за това решихме да направим тази тема и да демонстрираме какво представляват тези хора, които седят постоянно пред компютрите, как представляват на живо. От нашата гледна точка. Моята гледна точка. Добре, от неговата гледна точка. Сега предполагам, че трябва да спра клип. Бах ти, педераса! Как не го уби този срок, бе? Ще умра заради тебе! Здрави! Носа ти една тако с ДЗП да пиш! Не, бе! Сега играя, не виждаш ли? Сега играя. Виж, че съм птица. Ще ти го оставя ти, когато можеш. Абе, не, бе! Искам ДЗП, искам да ме оставиш да играя. Допие ДЗП-то, ще си го вземеш и ще си го изпиеш. Махни го това ДЗП, бе. Ето тук е сламката, е така отлепа. Ей! Алиансите нападат ни! Махи се от тук, ще ти удрим една чупаница, ба! Брат, ти ли си вижда това, да си мисля? Да си изпикан от тръбъли, бе. Бе, да се кача отгоре някой, като пита от какво е било, казвам, че е било от градушката. Чакай, бе, нали нямаше пикан от там. То верно, бе. Фойт! Добър ден! Днес ще ви представим една от най-популярните теми. Теми компютърните игри! Добре, това трябваше да го кажа. Мани, обърках! Трябваше да кажам кой епизод. Добър ден, днес ще ви представим Една от най-нашумелите теми покрай това лято. Това са компютърните игри и въобще компютъра. Много от децата прекарват времето си. Времето си! Добър ден! Това е 9-тият епизод на Нима занимавай. Сега ще ви представим... Сега, какво щяхме да представим? Добър ден! Днес ще ви представим...
компютърните игри. През лятото много от децата седят пред компютрите си и играят, вместо да излезнат навън. Това е много лошо. Аз не съм един от тях, разбира се. И затова... Това ще подай, пак ще го кажа. Край! Оле,